Призоваването на Аврам. Преди 4000 години в Месопотамия живеело семейството на Тара. Той имал 3 синове, един от който бил Авраам. Веднъж Авраам чул глас. А това бил гласът на Бог, който му рекал: напусни родната си земя и иди в земята, която ще ти посоча. Аз ти обещавам, че там ще създадеш голям род и ще почувстваш моята добрина. А чрез тебе ще я почувстват всички народи по земята. Авраам тръгнал към ханаанската земя, посочена му от Бог. Той взел със себе си съпругата си Сара и всичките си богатства. Когато пристигнали там, Бог се явил на Авраам. Бог му казал: тази земя ще дам на твоето потомство. Авраам направил жертвеник, за да изрази своята почит към Бог. Семейството на Авраам останало в ханаанската земя. Те живеели в палатки. Защото често пътували от едно място на друго.